престани, защото... Не там, не към тях! Има да дойде. Вика много бързо. Върви много бързо, как се намаля. Спирачката! Пускай спирачката! Той я чел спасява това, но той не седи там 10 минути. Няма. Идва порива пак. Георги тука! После там му хапа едно жило. Едно жило ли да лапа? Аз си сложих тук къка и той ми мин. Добре. Сега мога хода бос. Може. Когато дойде жило, бързо ми казва и си виждам те. Георги, бяга оттам! Бягай, че идва жена шофьор. Това го снимах го. Дай ми си обувките! Къде са обувките? Ще се хлъзна. Къде са обувките? Георги, бягай, че тати идва. Георги, махни за лапката и да. Баща ти идва, Георги, махна да. Операция Баракуда приключи. Тръгна!